Злото няма дом извън човешката душа. Той е като вълк без храна. Скита се, гладува, но никога не изчезва. Търси ново място, за да се засели. Търси покой и ако го намери, това е смърт за човека. Това, за което говори Христос, е подсказка, че злото не съществува в абстракция. То не е идея. То е истина толкова, колкото е истина, че има Бог. Злото винаги има нужда от човешко сърце, от врата, от покана. Злото няма свой собствен свят. То паразитира като вирус.